София ще бъде сцена на мащабно международно събитие. От 18 до 25 юли в България ще се съберат младежи от цял свят, за да участват във втората световна среща на млади лидери за ООН. Българската национална телевизия е основен медиен партньор на инициативата, чиято история е на повече от 30 години. Как ще протече срещата между бъдещите дипломати, вижте в следващия репортаж. Над 160 студенти от Европа, Азия, Африка, Северна и Южна Америка ще участват в световната среща. Те ще трябва да работят като истински професионалисти по едни от най-горещите теми за ООН, като Косово, Грузия, Близкия изток и морското пиратство. Идеята на конференцията е всеки един участник, независимо дали български или международен, играе дипломат, стъпва в обувките на дипломата от ООН, представлява някоя държава от държавите членки на ООН и по правило никога своята собствена родна държава. Участниците ще бранят вътрешната и външната политика на страната членка, която са избрали. Те ще се фокусират върху 5 основни теми – сигурност, човешки права, развитие, разоръжаване и международна сигурност, изграждане на мир. А за това ще са им необходими специални умения. Трябва да покажат мотивация, силен характер и отвореност към различията в света. Трябва да умеят да комуникират и да представят своите мисли и вярвания, но да могат да приемат и чуждите. Ще има срещи с специалисти, дипломати, журналисти и членове на международни организации. Вратите в НДК са широко отворени и за всички, които искат да гледат и да се учат. Темата, която беше изтеглена днес на изпита по журналистика